Благослови, Владико. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Glory to thee, our God, glory to thee, O heavenly King, Comforter, the Spirit of the truth, who art everywhere present and fillest everything, who art the treasury of the good things and bestower of the means of life. Come and tabernacle on us and cleanse us from all impurity, and save, O good one, our souls. Святий Боже. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззакония наше, святый посети исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, ниже си на небесе, да светится имя Твое, да приде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим, и не водери нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благослави душу моя Господа, Господи Боже мой, Ти си безмерно велик, славослови великолепни си облечен, Ти, който се облича светлина като сдрека, който постираш небето като шатера, който покрива с води своите превисоки чертози, който поставяш облаците за свое възшествие, който се носиш върху крилете на ветровете, който правиш ангелите си духови и слугите си огнен плама, който си основал земята върху нейната твърд и тя не ще се отклони във вечни векове. Бездните нейно деяние като греха, върху планините ще стоят водите, от Твоята заплаха ще побягнат, от гласа на Твоя гръм ще се оплашат, възлизат по планините и се спущат в низините там, където Ти си им определил. Предели си турил, които не ще преминат, нито ще се обърнат назад да покрият земята. Ти пращаш извори в писурите, посред планините минават водите, те поят всички полски зверове и от тях пият дивите осли в жаждата си, край тях птиците небесни бият гнезда и сред скалите издават глас. Ти напояваш планините от висините си, от плодовете на Твоите дела се насища земята. Ти правиш да никне трева за добитък и злак за полза на човека, за да изкара той хляб от земята и виното весели сърцето на човека, да просветли лицето му със силей, а хлябът укрепва човешкото сърце. Ще се наситят дървесата полски, кедрите ливански, що си насадил, там връците ще бият гнезда, живището на чаклата е най-първо сред тях. Високите планини са зелените, скалата е прибежище за зайците, месечината Ти сътвори за времената, слънцето знае своя заник, Ти спусна тъмнината и падна нощта. В нея ще излязат всички горски зверове, младите лъвове, ревящи за плячки, искащи от Бога храна за себе си. Изгрели слънцето, те се събират и в легловища си почиват. Излиза човекът по делата си, за да се труди до вечерта. Колко величествени са делата Ти, Господи, всичко с премъдрост Ти си създал. Земята се изпълни с Твоите творения, тъй това огромно и ширно море. В него има безчет същества, малки и големи животни. Там кораби плават, там е и драконът, що си направил, за да играе в морето. Всички от Тебе очакват да им дадеш храна в благо време, а що ни дадеш, ще я събират. Ръка, щом отвориш, всички с блага се изпълват. Отвърнеш лицето си, изпадат с му. Отнемеш ли духа им, изчезват и в пръста си се връщат. Щом пратиш духа си, те ще се създадат. И Ти ще обновиш лицето на земята. Да пребъде славът на Господня навеки. Ще се развесели за делата си Господ, който приглежда земята и я прави да се тресе. Щом Той се допре до планините, те се димяват. Ще възпявам Господа в моя живот. Ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъдат сладостни думите ми, аз ще се развеселя в Господа. Да изчезнат от земята грешниците и беззаконниците, вече да ги няма. Благослави душу моя Господа, слънцето знае своя заник. Изпусна тъмнината и падна нощта.
Колко величествени са делата ти, Господи, всичко за спрямо доброст ти си създал. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Мир на Господа се помолим. Господи, помилуй. За мир свиш и за спасението на нашите души на Господа се помолим. Господи, помилуй. За мира на целия свят, за благоденствието на светлите Божи църкви и за единението на всички на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм и за тия, които с вяра, благоговение, страх Божий влизат в него, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високопресвещеният наш архиепископ Григорий, за пресвещеният наш епископ Ян, за честното свещенство, преосвещения светия епископ Серафим, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за църковно служителите и за всички верни на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благоохранимата ни страна, за всички благочестиви православни християни, които живеят в нея и за тяхното спасение, на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да премахнем радостта на запустението, стоящо на свято място, и да въздигне християнските сили и славно да прослави в тях своето пресвято име, на Господа да се помолим. За да умири своята свята църква и да запази невредима и непоколебима от всяко зло нападение на всички противящи се отстъпници, на Господа да се помолим. За да изклони всички ереси отстъпления и да насъди навсякъде благочестие и правоверие, на Господа да се помолим. За да обърне всички заблудени, отстъпили от истината към познание на православната вяра и да ги причисти към своето избрано стадо, на Господа да се помолим. За това село, за тази света обител и за всеки град и страна, и за всички, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. За благоприятно време, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помолим. За тези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените, за тяхното спасение, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да си избавим всяка скръбня, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити и спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Като поменем заедно с всички свети, пред светата, пречиста, преблагословенна, славна владичица, наша Богородица и Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Богу подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение
Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно, и во веки веков. Блажен муж и жена иде на совет нечестивих, и на пути грешних не става, и на седалищи губителей не седе. Алилуя, в законе Господни, воля Его, и в законе Его поучиться день и ночь. Алилуя. И буде, яко древо, насаждено е, при исходи свой, еже плод свой даст во время свое, и листе го не отпаде, и вся елика ще горит успех. Алилуя. Не тако нечестиви, не тако, но яко прах его же возметает ветер от лица земли. Алилуя. Сего ради не воскресло, нечестиви на суд, ниже грешници совет праведни. Алилуя. Яко без Господ пут праведник, и пут нечестивих погибне. Алилуя. Скуюша ташася язици, и люди je poučiša se štetnim. Алилуя. Предсташа царі земсті, і князі собрашася в купе на Господа і на Христа Його. Алилуя. Расторгнемо з їх і отвержемо от нас Його. Алилуя. Живі на небесах посметься їм, і Господь поругається їм. Алилуя. Тогда возглаголят к ним гневом своим, и яростью своею смятетя. Алилуя. Аже поставлене сам цар от него над Сионом, горою святою Его. Алилуя. Возвещай повеление Господне, Господ рече ко мне, син мой си ти, аз днес родих тя. Алилуя. Проси от мене и дам ти язик и достояние Твое, и одержание Твое конци земли. Алилуя. Упасеше я же злом железным, яко сосуди скуделничи сокрушищия. Алилуя. Нине, царие, разумейте, накажите ся всі судящі землі. Алилуя. Работайте, Господеві, со страхом, і радуйтеся йому з трепетом. Алилуя. Примите наказание, да некогда прогневается Господ, и погибнете от пути праведного, егда возгорится вскоре ярост Его. Блажени всі надеющіся нам. Алилуя. Господи, что ся умножиша стужающими, но зиво стают намя. Аллилуйя. Mnozi glagolju duši moj, ne spasenie mu Bozego. Алилуя. Тише, Господи, заступник мой си,
слава моя, и возносяй главу мою. Аллилуйя. Гласом моим ко Господу возвах, и услышам я от гори святия своя. Аллилуйя. Аз уснух и спах в устах, яко Господ заступит мя. Аллилуйя. Не убоюсь я от тем людей, окрест нападающих на меня. Аллилуйя. Воскресни, Господи, спаси меня, Боже мой, яко Ти поразила си вся враждующия ми псуй. Зуби грешников сокрушила си. Аллилуйя. Господне, спасение, и на людях Твоих благословение Твое. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господи. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Помоги наш, Господи, слава Тебе. Пак и пак смир на Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, запази ни Божеството, благодат. Като поменем заедно с всички свети, през светата пречиста, преблагословенна, славна Владичица, наша Богородица и присно Дева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Яко Твоя държава и Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и во веки веков. Господи, благослови, Господи. Господи, возвахте Беу, слыши меня. Вон ми глас умолени, я моего, нека возвати ми к Тебе, услыши меня, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадилом пред Тобою воздеяния. Жертва
моя, услыши меня, Господи. Положи, Господи, хранение устам моим, и беру грешения устах моим. Не отклони сърце мое, словеса лукавствия, не втевати вини огресе. Човеки, делающи ми беззаконие, и не сочтуся со избрани ми. Накажет мне праведник милостию и обличи кня, ележе грешното не намасти глави моя. Яко ще и молитва моя, во благоволених их пожерти биша при камени суди. Услышат се глаголи мои, яко возмогоша, яко тошта земле, проседе ся на земле, разточиша ся кости их прияде. Яко в Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отими душу мою. Сохрани мя от сети юже, составиша ми и от съблазън делающих беззаконие. Ведат во мрежу свою грешници, един съм аз, донdeже прийду. Гласом моим ко Господу возвах, гласом моим ко Господу помолих ся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Не да изчеза ти от мене, духо моему, и ти познали си стези моя. На пути съм понеможе хожда, скриша сетне. Смотрях одесною и возглядах, и не беззнай мене. Погибе бегство от мене, и не взискай душу мою. Возвах тебе, Господи, рек, ти си упование мое, част моя си на земли живи. Вон ми молению моему, яко смирих ся зело. Избави меня от гонящих дня, яко укрепиша ся паче мене. Изведи из темници душу мою, изповедати ся имени Твоему. Мене ждут праведници, донеже воздаси мне. Изглубни узнах Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Светиши Отечество Твоему всегда, слави Димитрие, мучениче, яко же звезда светлая, покривающий во присноsie от пагуби врагов, и избавляющий озлобления и бури всякия, тем же радостно приноси плетную память блаженной совершая, верую же и любовью Твоя, Господа, Тя прославуша го. Да буду души Твои внемлющи гласом моления моего. Славни мъчениче Димитрие, като светла звезда ти винаги просвещаваш Твоето Отечество, защото непрестанно го защитаваш от вражеските нападения, избавяйки го от разоряване, от всякакви бури и беди. Затова то радостно те възхвалява, празнувайки Твоята ежегодна памет, облажени, като с вяра и любов възпява Господа, който те прослави. А ще беззаконие разреши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение. Свети мъчениче и страстотерпче Христов Димитрие, Ти осветяваш света като слънце с Твоите чудеса. Затова като им се наслаждаваме в деня на Твоята памет, о, блажени и весело празнуваме с вяра, и като имаш дръзновение пред Господа, моли го да спаси от падения и скърби
Твоите раби. И мене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потърпе душа моя в Слово Твое, упова душа моя на Господа. Ти бе прободен скопие в ребрата, заради прободения на кръста Спасител, защото с любов пожела да му подражаваш в раните си. Страстотепче Димитрие, явявайки пред всички непобедимото си свидетелство, затова и падна поразен мъчителят, приемайки чистото злато на Твоето изповедничество, страдалче Христов. От стражи утрения до нощи, от стражи утрения да уповает Израел на Господа. О, преславна го чудесе, на небеси и на земли радост, днес памяти восия Димитрия мученика. От ангел хвала ми венчайця, и от човек пения приемне. О, како пострада, како добре подвизася, им же враг паде лукави, Христу повечуто го. Яко у Господа милост и много у Него избавление, и Той избавите Израиля от всех беззаконие го. О, преславно чудо, на небето и земята днес, радост възсия заради паметта на мъченика Димитрий. Той от ангелите се увенчава с похвали и приема песнопения от людите. О, как пострада, как добре се подвизава, така падна злият враг, победен от Христа. Хвалите Господа всі язици, похвалите го всі люди. О, преславно чудо, случи от чудеса, посветли от слънцето, Димитрий непрестанно осветява краищата на земята, бидейки усияван от незалязващото слънце и наслаждавайки се на нетварната светлина. Неговите лъчи разпръсват варварските облаци, недъзите прогонват и демоните побеждават. Яко утвърди си милост Его на нас, истина Господня пребивае вовек. О, преславно чудо, прободе заради Христа, прежде блажения Димитрий, за противниците винаги е като двуостър меч, който посича надиганията на враговете и поваля дързостта на бесовете. Нека викнем към Него така: Свети Димитрие, защити и нас, които винаги вярно те почитаме с любов. Слава благочести, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Днес ни свиква всемирното тържество на страстотърпеца. Елате всички любители на църковните празници, радостно да отпразнуваме Неговата памет, казвайки: радвай се ти, който с вяра разкъса ризата на нечестието и се облече в мъже.
естеството на духа. Радвай се ти, който разби козните на чуждия враг, със силата дадена ти от единия Бог. Радвай се ти, който с прободените си ръце и нозе духовно изобрази страданията на Христа за нас. Моли го, Димитрие, украшение на мъчениците, да се избавим от видимите и невидимите врагове и да се спасят нашите души. И ние, Богородичен догматик, глас 4. Не и присно, и во веки веков. Амин. И же тебе ради, Боготец, пророк Давид, песнено о тебе провозгласи, величия тебе сотворшему, предста царица одесную тебе, тябо матер ходатайцо живота показа, без отца из тебе во человечи, ти ся благоволивый Бог, да свой паки обновит образ истлевший страстный, и заблудше горохишное обретовча на рамо восприм к Отцу принесе и своему хотению с небесними совокупи силами и спасе Богородице мир, Христос имея велию и богатую Премудрос, прости, Святый, святия слави, бессмертного Отца Небесного, святого блаженного, Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний поэт, Отца
принеси, восявлена, прекрити гласи, преподобни, сине Божий, живот даряй, Вон мен. Мир всем. Премудро звон мен, прокимен глас седми. O God, my helper, art thou in the morning shall my prayer anticipate thee. Боже, заступник мой си ти, и милост твоя предварит мя. Изби ме от враг моих, Боже, и от възстающих на мя, избави мя. Боже, заступник мой си ти, и милост твоя предварит мя. Боже, заступник мой си ти. И милост твоя предварит мя. Премъдрост. Из пророчеството на Исаия чтение: Вон мен. надзърни от небесата и погледни от жилището на Твоята светиня и на Твоята слава, де е Твоята ревност и Твоята мощ. Голямото Твое милосърдие и Твоите към мене милости са спрени. Само Ти си наш Отец, защото Авраам не познава, нито Израил не признава за Твое. Ти, Господи, си наш Отец, от века Твоето име, изкупител наш, защо, Господи, си допуснал да се отбие на Твоите пътища, да се ожесточи сърцето ни, за да Ти се радуем. Обърни се заради Твоите раби, заради колената на Твоето наследие. Кратко време владя над него народът на Твоята светиня, а враговете ни потъпкаха Твоето светилище. Ние станахме такива, над които Ти като че никога не си владял и над които името Ти не се именувало. О, да беше Ти раздрал небесата и слязал, планините биха се разтопили от лицето Ти като от огън, който разтопява, като от огън, който вода възваря, за да направиш името си известно на Твоите врагове. От Твоето лице биха трепнали народите, когато извършваше страшни дела, от нас неочаквани, и слизаше, планините се топяха от Твоето лице, защото от века не бяхме слушали, не бяхме внимавали с око, и никой око не бе виждало от други Бог, освен Тебе, който да е сторил толкова за онези, които се нему надяват. Ти милостиво срещаше всекиго, който се радваше и който вършеше правда, но ето Ти се разгневи, защото ние отдавна грешихме и как тогава ще бъдем спасени. Но сега, Господи, Ти си наш Отец, ние сме глина, а Ти наш ваятел, и синца сме дело на Твоите ръце. Не дей се гневи безмерно, Господи, и не дей вечно помни беззаконието. Погледни прочи, ние всички сме Твой народ. Премудрост. Из пророчествата на Иеремия чтение: Да внимаваме. Тъй говори Господ, спомня си дружбата на Твоята младост, Твоята любов, когато Ти беше невеста, когато тръгна след мене в пустинята, говори Господ, светия Израиля. Израил беше Господу светиня, първоберка от плодовете му. Всички, които го боящ, ще се грешат, ще ги постигне с дни, казва Господ. Чуйте словото Господне, доме Якова и всички родове на дома Израилев. Тъй говори Господ, каква неправда намериха в мене бащите ви, да се отдалечиха от мене, отидоха след суетата и станаха суетни, и не рекоха къде е Господ, който ни изведе из египетската земя. Години по пустинята, по земя пуста и ненаселена, по земя суха, по земя на смъртна сянка, по която никой не е ходил и дето човек не е живял. И аз ви въведох в земя плодородна,
за да се храните от плодовете и от благата ми. А вие влязохте и осквернихте земята ми и притежанието ми направихте гностота. Свещениците не казваха къде е Господ, и учителите на закона ме не познаваха, и пастирите се отметнаха от мене, и пророците пророчестват в името на Ваала, и ходиха след уния, от които няма полза. Затова аз още ще се съдя с вас, казва Господ, и с синовете на вашите синове ще се съдя, защото идете на Хитимските острови и разгледайте и пратете в Кедар и разузнайте усърдно и вижте, бивало ли е там нещо подобно на това, променил ли е някой народ боговете си, макар те и да не са богове, а моят народ променяше славата си за онова, което не помага. Ужаси се на това небето и се разтрепери силно в ужас, казва Господ. Премъдрост. Изпричи Соломонови четения. Да внимаваме. Праведникът и да умре рано ще бъде в покой, защото не е в дълговечността е честната старост и не с броя на годините тя се измерва. Мъдростта е седина за людите и безпорочния живот, възраст на старостта, като дългогодил Богу праведникът е обикнат и като живял посред грешници е прибран. Грабнат е да не би злоба да измени разума му или коварство да прелъсти душата му, защото упражнението в нечестие помрачава доброто, управлението на страстта, заветляно злоблия, достигнал съвършенство в кратко време, той не вършил дълги години, защото душата му била угодна Господу, затова и побързо да излезе от нечестието, а хората видяха това не е избрата, дори не помислиха, че благодата и милостта му за светиите ми и промислите избраници. Да речем от всички сялци, душа и цели си разум, да речем. Господи, помилуй. Господи Вседържителю, Боже на нашите отци, молим Те се, чуй и ни помилвай. Господи, помилуй. Помилвай ни, Боже, по голямата си милост, молим Те се, чуй и ни помилвай. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Още се молим за високопреосвещеният наш архиепископ Григорий, преосвещеният наш епископ Ян, преосвещеният наш епископ Серафим и за нашите братя свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за тялото в Христа, наше братство. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Още се молим за благочестивите и православни християни и за тяхното спасение. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Още се молим за блажените и приснопаметни създатели на този свят храм, на тази света обител и за всички по-рано починали наши отци и братя, които лежат тук и навсякъде погребаните православни. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Още се молим за милост, живот, здраве, спасение, прощение и освобождение от греховете на братята и сестрите на този свят храм. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Още се молим за дарите и добротворците в този свят всечестен храм, за ние, които се трудят и пеят за предстоящите пред Тебе люди, които очакват от Тебе големи и богати милости. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Яко милостив и човеколюбец Бог е си, Тебе слава силаем Отцу и Сину и Светому Духу, нині и присно и во веки веков. Амин. Vouchsafe, O Lord, to keep us receiving without sin. Blessed art thou, O Lord, the God of our fathers, and praise and glorify is thy name to the ages. Amen. Let thy mercy, O Lord, be upon us, according as we would hope in thee. Blessed art thou, O Lord, teach me thy statutes. Blessed art thou, Master, give me to understand thy statutes. Blessed art thou, Holy One, enlighten me by thy statutes. O Lord, have mercy
mercy is unto the age. Disregard not the work of our hands. Unto thee praise is fitting, unto thee thanks are fitting, unto thee glory is fitting, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, both now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Continue. Исполни. Да изпълни. Да изпълним вечерната си молитва към Господа. Господи, помилуй. Защити и спаси, помилуй и запази ни, Боже, в Твоята благодат. Цялата вечер да бъде съвършена, свята, мирна и безгрешна от Господа да просим. Ангела мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. Подай, Господи, Прощение, освобождение от греховете и прегрешенията ни от Господа да просим. подай, Господи, Доброто и поленство за нашите души, мир за света от Господа да просим. подай, Господи, Да завършим останалото време от нашия живот, мир и покаяние от Господа да просим. подай, Господи, Християнски, безболезнен, непосрамен, мир завършик на нашия живот и добър отговор през страшния Христов съд от Господа да просим. Господи. Да напоменем нас с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица, Богородица и Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Защото ти си благ и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги, и во веки веков. Да преклоним главите си пред Господа. Да бъде благословена и препрославена властта на Твоето царство, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Къдница? Весели се, Господа, града Солоне, радвай се и ликувай, светло украсен със вярата, защото имаш като съкровище в недрата си, дивни
животот ти бе твърд, като Адама. Поборник на Светата Троица и на арената мъжествено пострада и прободен в нетленните твои ребра, о все почитани, подражавайки на този, който бе прободен на дървото за спасението на целия свят. Ти прие дара на чудотворството, за да раздаваш на човеците изобилни изцеления. Затова днес празнуваме достойно Твоето успение, славайки прославилия Те, Господ. Слава Господи, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Нека да се съберем с вяра и любов, да викнем и запеем празничните химни. Нека да се съберем с вяра и любов, да викнем и запеем празничните химни. Да запляскаме всички с ръце в настоящото тържество на нашия първоначалник. Да запляскаме всички с ръце в настоящето тържество на нашия първоначалник. Нека воинствата небесни да се веселят за този, който бе прободен с копие заради прободения цар и Господ. Нека воинствата небесни да се веселят за този, който бе прободен с копие заради прободения цар и Господ. И който дразновено срази лиевата гордост, и който дразновено срази лиевата гордост. Нека земята и морето да се удивляват на преславните знамения на светлия светилник. Нека земята и морето да се удивляват на преславните знамения на светлия светилник. Нека младите да възхваляват, както подобава укротителя на младостта. Нека младите да възхваляват, както подобава укротителя на младостта. Опората в старостта, застъпника в беди, обогатителят на бедните, водача по добрия път. Опората в старостта, застъпника в беди, обогатителя на бедните, водача по добрия път, съюзника ни във войни, сподвижника ни в море плаванията.
Твоя силен закрилник, граде Солуне, и молейки се да речем. Твоя силен закрилник, граде Солуне, и молейки се да речем. Преславни Димитрие, побърза избави ни от всяка нужда и спаси своите раби чрез Твоите молитви. Преславни Димитрие, побързай избави ни от всяка нужда и спаси своите раби чрез Твоите молитви. Of now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Да затръбим прекрасни песнопения. Lord, temple and portal, the palace and throne of the King, O most honored Virgin, through whom Christ our Lord, my deliverer, who is the Son of righteousness, hath revealed himself unto those who sleep in darkness, desiring to enlighten that which he fashioned by his own hand in his image. Wherefore, O most hymned one, as thou hast acquired maternal bonus before him, and treat him with unceasing, that our souls be saved. Спаси Боже Твой народ и благо... Спаси Боже Твой народ и благослови наследството си, посвети Твоя свят с милостите и щедростите си, въздигни силата на православните християни, дай ни Твоите богати милости, по молитвите на се пречиста Владица наша Богородица и Приснодева Мария, чрез силата на се почитане и животворящ Твой кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, претече кръстител Йоан, на светите славни и захвални апостоли, светите наши отци, вселенски велики учители и светители, Василий Велики, Григорий Богослов, Йоан Златоуст, на светите наши отци, Николай Велики, чудотворец, и Спиридон Тревитунски чудотворец, на светите наши отци, равноапостолите самобългарски учители, Методий и Кирил, и светите мъченици Климет Наум Охрид чудотворци, Сава Горасти Ангеларий, на светия благоверен цар Борис Михаил, покръстител, на преподобния наш отец Йоан Пустиножител, Рилс чудотворец, на светите наши отци Иларион епископ Мъгленски, Евтимий патриарх Търновски, на преподобните богоносни наши отци Гаврил Лесновски и Йоким Осоговски,
Прохор Пшински, Теодосий Търновски, Антоний Теодосий Киево-Печерчи отворци, Сергий Игумен Връчи отворец и Серафим Саровчи отворец, Герман Аляскински чудотворец и светите славни и доброповедни мъченици, Георгий Победоносен, Димитрий Мироточив, на великомъченика и целителя Пантелеймон, на великомъченицата Варвара, на сите мъченици Георгий и Георгий Николай Софийски, на свите наши отци, Тихон, патриарх Московски изповедник, Владимир Киевски, Вениамин Петроградски, Петър Крутицки, Киро Казански, Йосиф Петроградски, Ветания Осански, Антоник Бернски, Ермоген Томовски, Иоанн Ерей и всички руски новосвещеномъченици и на светите царски на великата княгиня Елисавета и Евгения Варвара и на всички руски, български, сръбски, румънски, грузински и прочи новомъченици, пострадали от гонението на безбожниците, на светия правен Йоан Самощатски отворец, на светия наши отци, Вектани Елич отворец, Йоан Шарджански отворец и Филарет Киевски, нови изповедни, на светите праведни богоотци Йоаким и Ана и на светия великомъченик Димитрий, мъченикът Лук, на преподобния Атанас и Великийски преподобия Теофил, Киево-Печерски, и на всички свети молим те, милостиви Господи, чуй нас грешните, се молим и ни помилвай. Господи, помилуй. Още се молим за високо преосветеният наш архиепископ Григорий, на преосветеният наш архиепископ Йоан, на светия преосвещения епископ Серафим и за цялото Христа наше братство и за всички съкърбящи и бедстваща християнска душа, нуждаещи се от милостта и помощта Божия, за да крила на това село, на живеещите в него и на живеещите за мира и спокойствие на целия свят, за благоденствие на всичките Божии църкви, за спасението и помощ на трудещите и служащите с усърдие и страх Божий наши отци и братя, за тия, които са тук и за тия, които ги няма, за изцеление на лежащите с немощ, за упокоение, блажената памет на отпускане на греховете на всички от всека починали наши отци и братя тук и навсякъде погребаните православни, за избавление на пленените и за намиращите се на различни служения наши братя и за всички служащи и служители до свят храм и на тази света обител, да речем: Господи, помилуй. Още се молим, за да се запази това село, този свят, храм, тази света обител, за всеки радостта от топ огън, меч, чужди нашествия и междуособни войни, да бъде милостив, благие и чуколюбия наш Бог, да отклони всеки гняв, насочен срещу нас и да ни избави от застрашаващото ни правилно своето наказание и да ни помилва. Господи, Още се молим Господ Бог да чуе молитвения глас на нас грешните и да ни помилва. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Hearken unto us, O God our Saviour, thou hope of all the ends of the earth, and of them that be afar off upon the sea and air. And be gracious to us, O Master, because of our sins, and have mercy upon us. For thou art a good and gracious God, and to thee the Father, Son, and Holy Spirit, we ascribe praise and glory,
both now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Peace be unto all. I duchovi tvojemu. Da prekloním glavite si pred Gospoda. O Master, of many mercies, Lord Jesus Christ our God, through the prayers of all the Immaculate Lady, the Theotokos, and the Virgin Mary, by the power of the honorable and life-giving cross, by the protection of the honorable heavenly bodiless powers, by the supplications of the honorable glorious prophet and forerunner and Baptist John, of the holy, glorious, and all-famed apostles, of our fathers, the great hierarchs, and ecumenical teachers, names of the great Gregory the theologian, and John Chrysostom, Athanasius and Cyril, and John the Merciful, patriarchs of Alexandria, Nicholas and Myra, Spiridon, Bishop of Tremifundus, the wonder-workers, Dionysius and Nectarius of Egina, the new wonder-worker, of the holy, glorious, great martyr, George the trophy-bearer, Demetrius the mirror streamer, Theodore the general, Minos the wonder-worker, of the holy, glorious, our martyrs, Ignatius, Polycarp, Panolamos, and Eleftherius, of the holy, glorious, great martyrs, Thecla, Catherine, Barbara, Kyriaki, Marinam, Parascevia, Ephemium, Photini, and Irene, and of all the holy, and glorious, and victorious martyrs, of our holy and God-bearing fathers, Anthony the Great, Euphemius, and Euphraeus, Paisius, Salvus the Sanctified, Theodosius the Calabriarch, Peter and Athanasius of Athos, Dionysius and Eutychius of Olympus, Valerian the Great, and all the holy fathers, of the holy and righteous ancestors of God, Joachim and Anna, and of the holy great martyr and trophy bearer, Demetrius of Thessalonica, and the holy martyr Lupus, and all those whom we have commemorated this day, and whose memory we celebrate, and of all thy saints, make our prayer pleasing unto thee. Amen. Grant us remission of our transgressions. Cover us with the shadow of thy wings. Drive away from us all our enemies and adversaries. Quiet our souls. O Lord, have mercy on us and on thy world, and redeem our souls. For thou art good and the lover of mankind. Amin. Стиховни. Когато земята затрепери от страх, от твоя гняв, тресат се планини и хълмове. О Господи, но погледни ни с окото на Твоето добро сърдечие и не се гневи много на нас, но пощади делата на Твоите ръце и ни освободи от ужасната земетръсна заплаха, като благ и човеколюбец. Господ приглежда земята и я прави да се тресе. Страшен си ти, Господи, и кой може да устои на Твоя праведен гняв? Кой може да те умолява? Или кой може да те умилостиви към греховните и отчаяни човеци облаги? Небесните чинове, ангели, началства, власти, престоли, господства, херовими и серафими викат за нас към Тебе. Свят, свят, свят си Ти, Господи,
Не презирай делата на Твоите ръце благи и заради присъщото Ти милосърдие спаси Твоя бедстващ град. Ти разтърси земята и я поколеба. Поради своите престъпления ниневитяните чуха заплахата за унищожително земетресение. Но окуражени от възкресението на Иона в утробата на кита принесоха покайни молитви. И както си приел вопъла на Твоите люде и си се смилил над техните младенци и скотове, тъй също пощади и се смили над нас, наказаните заради Твоето възкресение на третия ден. Слава гласа осми. Не познала брак девице, която не е изказано, зачена Бога по плът. Майко на Всевишния Бог, приеми молбите на Твоите раби все непорочна и на всички дай очистване от прегрешенията, приемайки сега нашите моления. Моли се всички да се спаси. Now let us, thy slave, depart in peace, O Master, according to thy word. For mine eyes have seen thy salvation, which thou didst prepare before the face of all peoples, a light for revelation to the nations, and the glory of thy people Israel.
Святый Боже, Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззакония наша. Свети, посети, исцели немощи наши, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесе, да свети имя Твое, да приеде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущний даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим, и не введи нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Велика обрете беда, тя поборника вселеная, страстотерпче языки побеждающа, яко же уболеву, низложила си гординю, и на подвиг дерзновена сотворив Нестора. Тако святе Димитрije, Христу Богу молися, даровати нам велию милост. Glory to the Father, Son, and Holy Spirit. The world hath found thee to be a great champion amid misfortunes, who conquer the pagans, O passion bearer. Therefore, as thou didst cast down the pride of Laius, and didst appoint the golden Nestor for the struggle, thus, O Demetrius, beseech Christ God to grant us great mercy. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. На Господа се помолим. Господи, помилуй. O Lord Jesus Christ our God, who didst bless the 5 loaves and didst feed the 5,000, do thou also bless these loaves, this wheat, this wine, and this oil, and multiply them in this holy and in this abode, and in thy whole world, and sanctify the faithful who shall eat of them. For it is thou, O Christ our God, who blessest and sanctifiest all things. And to thee we ascribe praise and glory, together with thy eternal Father, and thine all holy and good and life-giving Spirit, both now and ever, and unto the ages of ages. Буди ім'я Господне благословено, от нине і до века. Буди ім'я Господне благословено, от нине і до века. Буди ім'я Господне благословено, от нине і до века. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Ще благославям Господа по всяко време, устата ми винаги ще го възхваляват.
С Господа ще се хвали душата ми, нека кротките чуят и се веселят. Величайте Господа заедно с мене, нека заедно превъзнасяме името Му. Потърсих Господа и Той ме чу, и от всичките ми скърби ме избави. Пристъпете към Него и се просветлете, не ще се посрамят лицата ви. Този бедняк извика и Господ го чу, и от всичките му скърби го спаси. Ангел Господен като стража ще ходи около боящите се от Него и ще ги избави. Вкусете и вижте колко благ е Господ. Блажен е човекът, който на Него се уповава. Бойте се от Господа всички Негови светии, защото няма лишение за боящите се от Него. Rich man became poor and went hungry. But those seeking after the Lord shall not suffer loss of any good thing. Богати обнищаша и заокаша, зискающи же Господа, не лишатся всякого блага. Богати обнищаша и залкаша, Зискающий же Господа, не лишатся всякого блага. Премудрость. Премудрость. Благослови, Владико. Blessing of the Lord be upon you through His grace and love towards mankind, always, both now and ever, and unto the ages of ages. The Lord God preserve the holy and spotless faith of the devout and Orthodox Christians with His holy church and this sacred monastery unto the ages of ages. Amen. Честнейшу Херувим и славнейшу без сравнение Серафим, без искления Бога Слова родчу, сущую Богородицу Тя величаем. Слава, слава, Христе Боже наш, упование, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Владико, благослови. Christ, our true God, through the bearers of His all immaculate Mother, supplication of venerable, glorious prophet, forerunner, and Baptist John, for the holy and all praise, the blessed be Peter, of the holy Saint Demetrius, the great martyr of Thessalonica, and the holy martyr Lupus, whose memory we this day celebrate, and of all the saints ever seen saints, as thou art good and the lover of mankind. Through the prayers of Holy Master, Lord Jesus Christ our God, have mercy on us. Благоденствено и мирно житие, здраве же и спасение, усем благое поспешение подаш Господи, Господина нашего високопросвященнейшего архиепископа Григория, просвященнейшего епископа нашего Иоанна, просвященнейшего епископа нашего Серафима и сей православным християнам, празднующий праздник сей, новая и благая лета. No,
Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже. Through the prayers of Holy Master, Lord Jesus Christ, our God, have mercy on us. Amen.